Идна некъде. Ай, пак те са, брат. Дай малко на слендер, по-нагоре, че да ни кажат нещо. Чакай. Кажи здрасти на камерата. Кажи здрасти на камерата. Здрасти. Курзаушев. Снимай ги прасетата. Развалят забавата, ей. Тук сме се събрали на евент. Комюнити сме. И какво правят? Забавата обират. Тук имаме право да караме. Наскока ли ще ходят хората? Ти как не го снимаш? Ниде се пускай! Бай, снима ли го това? Не. Не, човек! Янко, искаш каската да снимаш? Оня се хлъзга, оня върху него. Полицайите не знаят на кой какво да кажат. Да бе, ти снимай. Давай! Stefan. Ти мене ли снимаше? О! Ами, Йоан къде е? Къде е? А, не. Гътна му газа. О! Бахата точно малко бъде. Точно май? О! Дай! Ау! Да, бе. Дай ги до! Моля ми, дам да уйва. О, сега не мога. Аз се острах първия път. Даджа! No hander! О, добре ли си, малък? Ти много хубаво. О! Много пада, брат. И те ще да карат. Не снимай някакво взението ми. Брат, да го годи се и да го Защо така полицията? Само по-бързо. Сега ще го се още.
И аз казах, и аз не го мога това. Ей, там на Къде е пайса? Carnes together. Ей, Ачко, снимам вече, давай. Сега тук аз трябва да правя контент, защото дъртя го мързи. Ама да, що догоре, бе? Аре, без аварийно, братчето. Без аварийно. Чакай, приятел. Чай, те са пускай, дай я пускай. Але, я гледай, какво става тук сега. Е, тук е гамблерчето, имам то GDR стикер. Не дей. Ми дай малко. Аз ти снимам. Але, какво става тук, бе? Що не сложих маската? Але. Давай, добре сма. Кога знаеш са ти? Видя се скръба. Давай. Кафница по-назад. Чакай! Дай! Ево, цела, пушка, замина! Знаеш колко ти? Е, той де ти ми говориш да стане. Я? Сепи са! Сепи капата, бе. Някой ма викаше. Пръсна капата. Как ме вика? Има въздух. Как държи въздух, бе, брат? Никой не е падал кейсно го. Реща! Е, майко. Але! Я, от друга страна също иде. Але! Няма машина! Я виж и тук. И още има въздух. И още има въздух. Айде да се скривне, ама... Бага! Къде са Бага! Бага! На Симеоне, бе! Ох! Майко, ево тук. Ево тук. Сачи. От тук, бе, от тук, бе. Не. Ще му дръжа. Дали ти отнащи ли? Да. Дали! Ето за тебе. Дидо. Мене ли, бе? Тоест може да се блъскате! Не, бе! Брат! Мичо, Бъртович, чакай!
Има човека, покажете малко, тук е нарисува. Ай, дава, бля! Един остана! О, не! Едно остана! Плашка, давай! Плашка, не ме иззавя, момче! Преди му в окото да падне, бе! Къде са и парите? Аз не знаех, че трябваше да... Ето и като цено, като мотор съм тикнал шеше. Къде пак? Не е мотор. Ама хем толкова. Че хубав е. И обими се засилката. Ой, кане. Мост? Ще споредях. Гледай само мост. О, мале. И като миниш... Ой, кане! Дай, седай, седай! Ай, буди ме! Ай, тъпана, дняскаш ме! Я го снимай как се бира пръст. Да го хватам? Степсел! Нашия майстор. Колко снимаш този заргон, бе? Браво, цеци. Много тъмно. Same place, different time. Чай да направя по-хубаво към Раднуба. Няма е. О, не мога да тръгна. Глътнах си далка. Нищо не. Спри, Олегобрен, спри! Спри, бе, спри! Стоп, стоп, спри! Марто, дига! Лъчо снимаме. Ето и не е хубаво. Да, справа.
Се разпадни. Удари някоя кола, май. Тук беше тихо, бе. Дай парите. Кажи дали има. Така, приятели, моето гамблерче. Гръм! Един път да вляза в басейнчето. Але газа ми оправи гумата. Има ли хора?